Чакай, че снимам човека. Искам да дам думата на нашата червона водеща, която ще представи част. Както виждате, имаме участници с ретро-мотори, на които ще обърнем специално внимание в рамките на деня. Спонсорите на първият ретро-парад Пазарджик са Пан-Медиа, медиен партньор, Гранолания, Евронес, Матадор, Сдружение на частните предприемачи, Изфор, Спецназ, ВСАКО 2002. Също така Евронес постави безплатно време за участници, специално към собствените. I ovim autom Opel Rekord 1966 godina. Opel je renesanska publika. Тук ли е този атрактивен светлосин автомобил? Добре, няма го. За 53. Здравейте, заповядайте. Кажете ни малко повече за този автомобил. Здравейте, казвам се Борисов Петър от София. Мерцедес. Добре. Не пътуват с български. Страхотен цвят, аз това мога да го потвърдя, много атрактивен. Благодаря за внимание. Пожелавам приятно изказване. Я благодаря. Приятно изказване на вас. Така, собственик на автомобил номер 3, BMW 318 от 1991 година. Близо ще да разкаже малко повече за това зелено бижуто. Hả? И там BMW 30 или там. Ето, ще съгласиш някакво. Батя у нас красиво. Чакай си. मैं अपनी भी फीट लिया गिला दी थे Дръпла на битка. Виж, няма парчета, няма нищо.
видях, ще го снимаш сега. Не. Мария, ела ми ще тръчи. Привет. Да, стига, Борисе. Началото, тогава шоу-вите, казвате на колелото, правиш грам за мой за пътя за Велиград. За 10,6. Това е доста впечатляваща информация. Да, значи когато, например, 150-60 разтовари клапана, като каже су-ту-ту-ту-ту, колата се разтриса. И харчи 6 на 100. И икономична. Бърза и икономична. Като настъпиш гъста, вече не е икономично.